Официалният представител на Руското външно министерство Мария Захарова коментира изказването на чешкия премиер Андрей Бабиш. Преди дни той отрече думите на президента Милош Земан за произвеждането на нервен паралитичен газ А-230 в Чехия. На страницата си във Фейсбук Захарова написа: президентът на Чехия публично убеждава своите подчинени да престанат да крият истината за разработването на новичок. Чешките сили за сигурност са принудени да признаят, че е било проведено тестването и разработването на новичок. Три дни по-късно обаче чешкият премиер нарича думите на президента на Чехия недоразумение. Това си е за пълно шесто, мотаха се в лъжите си. Междувременно на сайта на чешкото правителство бе публикувано съобщение, в което се твърди, че химическото вещество тип новичок в Чехия не е бил произвеждан, изследван и съхраняван. Мария Захарова нарече невъзможен срам и позор британското интриганство около отравеното в Солсбъри на бившия полковник на ГРУ Сергей Скрипал и дъщеря му Юлия. Миналата седмица англоязичните медии цитираха ръководителя на Организацията за забрана на химическите оръжия Ахмед Уземджи, който беше заявил, че срещу Скрипал са използвани от 50 до 100 грама новичок. Според експерти, това количество химическо вещество е достатъчно, за да отрови жителите на всички квартали, намиращи се близо до мястото на инцидента, написа Захарова във Фейсбук. Тя също така отбеляза, че по-рано се е съобщавало за проведения от специалистите на Организацията за забрана на химическите оръжия анализ на проби от местата, който е показал, че намереният химикал е много устойчив към атмосферни условия. Захарова добави, че той не е могъл да се изпари толкова лесно и бързо. По-късно тя напомни, че Организацията за забрана на химическите оръжия е публикувала съобщение, в което се посочва, че организацията не може да установи количеството вещество, с което е бил отровен бившият полковник Скрипал. По този начин секретариатът се отрече от изявленията на своя ръководител. Имам въпрос. Последно, кой казва истината? Генералният директор на Организацията за забрана на химическите оръжия или секретариата на тази организация, написа в заключение Захарова. Припомняме, че по-рано Мария Захарова по време на брифинга си каза, че британската страна не преследва целта да изясни истината по случая Скрипал.